ще правим много видео на Fall Guys. Днес да няма да свърши видеото, докато не направим победа. На другата. Един го няма, защото е някъде навънка. Я бе, почвам. Ай, започвам. Ай. Ако спечелим първата игра, да знаете, че ще играем докато не спечелим още една. Да, защото ще е много бързо видеото и няма да е Ще е 20 интересно. секунди. Ще направим спидън. Но то вече видеото е 40 секунди, така че не знам как ще е 20. Ние сме почнали играем. Ай, почна. И с кътовете, като кътвам между игрите, ще стане 5 минути видеото. Аз съм май от първите. Аз съм по-напред. Си първи, а не. Да, някъде там. Ти можеш да прелага тук. Аз падам долу. Аз отдолу минавам. Аз отгоре съм по-бърз. Дали? Аз съм първи. Не си. Първи Да? съм. Чакай, бе. И аз съм не съм много зади. Дали ще бият това? Ай, първи съм. Не съм направил един скок цялата игра, брат. Плъзгам се цяла игра. Аз не знам дали ще Забавих се. И аз не знам дали ще Айде, първо ето и място. аз падам. 30 точки взех. 25 зи. Знаеш на кой мап се класираме и двамата, нали? Кой? Пък е един от най-трудните. Кой? Оня се смени глупости. Дето стоиш в хора в Борна. Или там това. А, това. Там ще класираме и двамата. Да. Със сигурност. Тук не трябва да падаш, че сме гъга. Тук е полезно да играеш склад, защото има повече хора и... Не, склада и той има 32. Склада и той има 32. Да, обаче сте четирима и взимат повече точки. Ако умре един, пак може да се клониш. Защото ако умре един вече си дет. Няма как да настигнеш. От другия отбор, ако умрат всички. Вече го настигаш, ама... 10 човека са на първо, брат. Паднах! Ай, стига ре. Бат! Тъпия спейс! Чай, имаш шанс, май. Да? Да? Ти Е. оставаш? Със- Другите тимейте им умря по-рано. Ако ти оживееш, ще оставаме. Сега ще може би ще прецакам още един. Няма смисъл да прецакваш, оживей се. Ей, тук. Не. Пробвах, ама беше далеч. Ти тук ли падна? Ох, забих се. Опа! Добре. Кое? Просто не се. Просто не стои среда. Стои Аз винаги ляво стоя и среда. дясно някъде. Аз седя тук между двете. Вижда и тук седя аз. А тук накрая нищо не ме прета. Ще идам от низата. Виж къде стоя, бе. Планета. Тук един джойстик. Магнит. Гайка. Фанах и те паднаха. Някакъв видях как го изстреля за гайка, бе. Видях това. Не! Той джойстик да пригази, бе. Па той това правеше. Магнита правеше брейк. Не! Избута! Не! Баш в мен. Баш ти, бе. Ако му удари този чук, какво правим? О! О, Тъпата звезда. Ай, мене. не. Ай, мене. Се. Да почваш да това ли е победата? Това ли е победата? Пишете в чата. В коментарите. В чата. В коментарите. В чата.
мазата караш ли не станеш човек. Опа! Майко, аз съм правил Има толкова хора, че аз вървя по тях и ме изстрелват на високо. Аз съм първи! Добре. Аз съм първият там. Постараме. Навак съм върху жълтото, брат. Видя ли го това? Маняк, Сега моето не не захлузгах. Не захлузгах. 6 точки. Ти бе, Касака в туч. Дрокстер. Дрогстер. 20 Дрогстер се казва в Fortnite. И в Twitch. Какво моб бе? Този? Пъпълък. Иска всички. Ох. Вижте се. О, да падна. Ти видя ли аз къде минавам, бе? Аз се рискувах и скипвах. Аз съм май от първите. Ох, къде за тях? Ой, пак, пак. Пусках ми наби. Иди, мой просто да чипиш темата. О, това е много гадничко. Ей, ти читам системата. Дръжте. Ти видя ли аз как читвам пък системата? Видя ли? Как е читвам? Не. Ти ще ки да ме бутат. Е, как тук трябва да победим? Да се класирам. Аз заселих. Аз почти се класирах, бе. Ма не, аз тук ми някакви работи ме бутат. Майка се класирах. Идам. Посредна аз. Ай, това да ме избута. Айде. Ой, да я прати. Аз не ги ползвах тест. Аз Тук като... правя спидран, Вини. И какво? Ма пак може да не се класираме. Ще трябва Правя май двама. спидран. Това го минах за не минута. Ако не се класираш първи, ще бе порта. Защо? Защото като много добър. И ако не се класирам заради тебе, ще бе порта. Абе, аз тук правя спидран, бе. От. О, добре. Накрая трябва да стреля, ще убедя. Аз ще кемпя майка ти до хората и ще ги целя. Накрая ще финиширам. Но пак ще финиширам първи, да. Успела първият, Крис. Чай, че тук не станаха моите магийки. Брат, виж аз какво скип направих, виж къде съм. Ей, то направих по-голям скип. What the fuck? Ти виж ги какви скипове, приятели. И аз правя скипове. И аз правя, ама не такива като тяхните. Ма, нека аз умирам. Нека съм на чупчета Аз ще вече. умра. Защото се правя на пота, ама не съм. Виж аз къде съм, аз вече съм макара. На топката. Аз не съм и близо до края. Аз се класирах. 12 точки. Трети. Този път се осрах много. Не знам. Аз се класирах трети споко. Ще последен, бе. Слабак няма да се класираме заради тебе. Няма, бе. Ако от някой отбор се класира двама, няма да се класираме. Виж, видим се една точка, брат. Ето, Аре, се класираме в момента. дали, Взима бе? точки. Класирахме се кост. 5 точки. Хайде. Заради мен станаха работи. О. Видите ги останалите с платформи или? Ти имаш на една страна, аз тръгвам на тази тук. А, паднах. Аз паднах на синето направо. То просто се бягат, като те там бягат. Така. Съборих един. Не свали мен. Добре. За малко да падна и аз. Съборих още един. Можеш ли да оживееш? Аз падам и съм. Съборих един. Ще ми. Благодаря, че ми го остави това болкичко иска.
Да падна ли надолу да те оставят тя? Чай, стой. Така. Аз съм тука. Пусти ми ги си. Браво. Не, паднаха съм масив. Ама няма последното. Аз съм още на лавата. Аз правя големи джъмпове. Изкипвам всички. Изкипвам повечето блокове. Как не падна пъти, бе? Иво, при тебе ходам ли, бе? Да. Да знаеш, че надолу ми начупа цялото. Той ми остави толкова много платформа, че... Тук съм. На моите ли, бе? Не. Чай, отивам да го това да го събора. А да, че на моите го. Паднах! Това кебах, бе. Какво направих, бе? Много съм тъп. Ти си. Да, друго. Ага, браво. Браво. Поти, стой на това ливалото. На ливалото ли на ливалото? Браво. Стой. Да, и това тук всичко трябва да го таковаш. Имаш много спокойно. Може ли ми кажеш колко съм бе? Има един над тебе, май. Да, има един над тебе. Има един под тебе. И това са. По-надолния по тебе скоро би трябвало да падне. Ма, аз скоро може да Побавно, побавно. Има един на тебе, спокойно. Не знаеш. Но той ще умре. Аз ще умре, да. Браво. Браво. Нямам там Браво. къде. Ето дойде. Нищо. На жълтото. Браво. Направо си на другото жълто. Как ли отида на другото? Това ще печелившата игра. Преди половин час някакъв си е взел ФНС скилката, кипска. А не се ще пага пи. Тихо е. Преди 6. След малко ще я купя и аз. След видеото. Аз видях, че там ще няма нищо. Добре, силвър за Fortnite. Кив си. Добре. Това е първи рунд. Да видим какво ще стане. Не един друг. Не. Ето аз вече е наша. Ох. Махам. Откъде го е долу? Това е ново. Не е многото, така ги сменям. Не, това е ново за вентилатор. Дама то понякога ги сменя. И това е яко. И това е по-яко. Май аз се свърчах. Не, първи, бе. Аз съм първи. Не съм. Аз съм... И аз съм от първите. Сега. Къска, първи сам! 32-30. Ние знаеш хора. И да е някакъв добър мап, дето всички могат да го цикнем. Ето от нашия, само да наши да могат да го цъкат. Ето с път ни пада, и дръж се. И колко падна? Не нали скоро се бяхме като паднах. Не си още в началото, защото в началото Да, в началото ако падна. не можем вече да се оправим. Само гледам кой умира и си викам, видях някакво хикше. Аз съм и тук на тези двете. Кухих, че аз нямам хич на името. Не ви видях отстрани там, като умираш. Или някой такова за хелп, иска помощ. Нека падна май. Той се репортира! Или умря. Телепортира се този. Нека ма дърпа. Видя ли как се публик? Дори не те видях. Публик се Ма много. стесна. Има на второ място. Да, не сме на първо всички вече. Ще е хубаво направо да не умираш. Не, няма чак, не сме чак всички, има много места. Умре ли? Бързо. Трябва да оживеем всички.
Да, че май няма да се квалифицираме този път. Бързо. Спринт. Дръж. Ще ти време. Попнал се. Браво. Какво правим? Много за две. Моля са. Махни две. Да, две. Айде са. Вие са. Бинго. Бием ги. Кой ще ви началните? Да правим на Кой ви български. начални? Кой е по-близо? Да, аз. Аз съм добър. Давайте. Давайте ти го. Той до себе. Аз съм началните, не съм много добър, така че. Стой. Браво. Браво, Вини. Ай, точка. Браво. Много съм добре. Той е сам този. Това не е интересно. Так? Остави. Браво. Давай, ставам си. Сега ти... Стой. Давай, ти си. Как го натвърлих? Аз правя защита. Не. Пазя. Не. Дръж. Браво е. Дръж. Ето и трябва да държим на едно. Тъпанар съм. Забив. Наред. Кристиан, брат! Слаби. Ще да го мина от село. Точно набисал. Ще направя просто тия. Айде. Удавай. Това е гол. Или не? Той е много добър. Точно наби. Но сме тъпи. Той ще си играе така той. Айде. Брат, много е добър това, бе. Че днес ще го играл пак. Ама го бих, му беше на някакъв трагедия. Го бих 8-2. Гледай, беше ясно, че ще наби, защото те няма да се причат. По 2-2 по-трудно, защото си пречен. И не ми дай да се хвърля назаде, брат. Няма бъден с кой да скоча назад на ножица, например. Назад да стрия. Ха да падна. И аз само го се вдига, брат. Да. Ни пак колко тежки сме. Аз съм първи. И аз? Не, аз съм от първица. Аз не знам дали съм първи точно. Пусках му по причини. А да, сега съм втори. Аз вече съм на втория чекпоинт. Пан, как падна го е? Аз съм на последния Нямаше чекпоинт. никаква дупка между. Последния чекпоинт съм, не съм искал много хора. Малко хора. Пък ще се спа. Абе, фашист. Ба, това Фордуна като ме за избутат тия по-добре. глупости. Спомня преда от мен вече. Това ми мина. Много се забавя. Охай ми се, майко! Майко, много съм слаб, аз съм трагедия, аз съм смърт. Аз съм такова. За света, брат, аз съм трагедия, бе. Аз съм Остана. срам за България, бе. Аз съм нека... Падна ли, бе? 20 пъти. Не, може да не се квалифицираме дори. Какво, се върна съм? Да. Бързо. Ти си. Бързо, бе. Бене! Да, аз съм Бене! Трябва само една точка. Давай, ти. Имаме шанс. Май. Как ще паднеш два пъти на финала, бе? Давай, ти си. Давай, още малко. Давай. Не. Браво, ти си, бе. Взимам ли ги? Да, взимаш ги. 5 точки ги дават. Имаш 5. Имаш 5. Ние взимаме точно 5. 6! 6. Точно тази една точка. Последната една точка, брат. Не класира. За да я отлесни. Никога не пуска вече лесното май. Айде! А, да! Мачка. Мечо, пусти бе, да.
не чупи се. Не, он чупя среда. Те другите чупя среда. Не аз. Аз ще гледам топката. Идва. Бато, чисто чупи се вода постоянно. Гости. Мама си. А тя топката чупи се вода. Не само лови. Даже я топката... А, бег съм. Ще нападна среда. Точно средата. Аз не знам откъде пуска топките, бе. Идва. Тук трябва да мислям като... Майкъл Джексън. Де се държим? Да, ела се държим. Къде? Ела тук. Дръж се, Веню! Дръж се! Ела тук малко по-надалеч. Вени. Дръж се! Къде си? Дръж се! Не! Дръж се! Къде си? Не, така. Дръж се! Мурза на Господ! Не! Дръж се, момче! Не! Дръж се! Не се изтървахме. Бат, ние не се изтървахме, бе. Та няма очи. Извадих си окото, брат, като удрах да чупя кожата. Какви неща говорим ние тук, докато играем, докато снимаме видео, бе? клип. Не, направо. Направо, докато това видео не знам какво се случва в него. Айде. Залепил съм се с на колите. Тичка. Аз съм първи май. Какво справи, бе? Какво справи за живота си, бе? Умирам. Guys. Аугъст. Guys, I'm cheating. Аз падна, абе, защо съм толкова слаб, бе? Това ми е ясно, всеки го знае. Братът, ти съм много добър. Оп! Аз стреля. Забих се. Солък. А не мога да се кача. Ари, бе! Нази. Някакви топки, брат. Братле, топката ма са бови. Ще да падна. Брато, топката ма са бови, бе, Крис. Жив ли се? Да. Дай. А че те ги ми свърши. Неща! Братлешка. Не там ще отблъсне, той ще направо ще умреш. Браво! Пуснеш! Само ние сме се класили. Не печелихме това, що? Тук беше само две. Ко? Само две са. И предния път спечелихме две. Да, ма много гадно, че са две. И не знам как спечелих дори. Това беше най-трудният финал, май. Ако минат 5 минути, какво правим? Ето на 5 минути изчезва цяло всичките платформи, нали? Да, то няма как да живеем толкова. Ще да падна. Брат, ако паднеш на дет, не мога да печеля. Забих се като... И аз така. Само ти мога да печелиш това, Крис. Не е вярно. В кой съм печелил аз такъв финал? Хексагон? Ако е сега може да. Ако исках. Печелил си... Не такова. Си спомням какво спечелил. Иди на мре вече. Да, добре, съм мре. Печелил съм неща, ама не с това. А? Печелил съм колонка обаче на соло. Скоро бях съм спечелил печелил едно соло. хексагонче. Аз съм печелил почти всички финали. Печелил съм такива дита бият. Как се казаха? С пръчките. Аз съм печелил едно и удря от пипала. Това е много яко. На нас, И аз който съм съм го печелил. беше дал Това скоро. е много яко. И лесно. Лесно има и на другите, като ме е лесно. Играх на 20 минути. Те платформите падат. Да, ама... Не 20 минути, платформите паднаха, защото на една платформа аз бях на нея. Паднах! Брат, Аз съм. много беше бързо това. Не можах да се скоча на билото. И доставим да клъч. Ще има само. Ако този го прецакам... Не ги прецаквай, просто играй. Накрая ще го имнеш, вярвам в тебе. Целият час в момента вярва.
Всички ти 4 абоната вярват. Нищо, само съм от тях. И аз съм от 2 акаунта от тях. Платформичка, излез. Минам. Ма виж колко малко е сега, Крис. Летото и Сега ще починат всички. малко от малкото. Умре един май. Да, 14. Давай. В момента те перя. Един падна. Бабо! Физира, ма изприварва. Брат, това е толкова бързан финал. Момчета, спечелихме! И това значи, това е края на Нашето видео. клипа. Айде. До другия път, ай чао, чуваме се. Ай, subscribe. Лайк, subscribe. Ай, чао. Да, ай чао.